търсене на подкрепа за председател на парламента в лицето на Силви Кирилов от Има такъв народ се срещнаха с БСП. След вчерашното гласуване, когато той събра 101 гласа за, се оказа, че не му достигат 17 гласа, за да бъде избран. За него не гласуваха ГЕРБ СДС, ДПС Ново начало и БСП Обединена левица, както и депутатите от Демократична България, които гласуваха различно от партньорите си в коалицията. За да бъде избран утре Силви Кирилов, могат да помогнат или гласовете на БСП, или тези на Демократична България. От Възраждане пък поставиха условие, че трябва да бъдат потърсени, за да подкрепят отново на балотаж Кирилов. От Има такъв народ не приемат аргументите против най-възрастният депутат да оглави 51-то народно събрание и да се отпуши работата му. Възможностите са две – подкрепа от БСП или от Демократична България или кризата да се задълбочи. Разговорът протече в много, как да кажа, конструктивен тон. Говорихме включително и за законодателни програми и те казаха, че ще отидат да разговарят с коалиционните съвети, които имат и ще вземат решения след това. Ние сме ясни и в случая имаме този вариант, има необходимата подкрепа. Само 17 човека са необходими. Това е по-голямата част. Процесът, както казваме, почти завършил. То това е въпрос на здрав разум. От Има такъв народ призоваха и Демократична България да дадат шанс на този парламент да заработи. Въобще не съм съгласен с тезата на Демократична България, че понеже имат връжда с една конкретна политическа формация, не би било нормално да има такива алтернативни мнозинства. Аз ще ви задам риторичен въпрос. Ако утре в зала гледаме свалянето на главния прокурор и Възраждане подкрепят Демократична България, какво ще правят? От БСП Обединена левица днес след срещата не коментираха дали утре ще подкрепят Силви Кирилов. В сутрешния блок на БНТ от БСП изтъкнаха като една от причините да се избере толкова трудно председател на Народното събрание с промяната на Конституцията, защото той е и потенциален кандидат за служебен министър-председател. Ще имаме среща с Има такъв народ, с най-голямото отношение и уважение към тази политическа партия. И считаме, че тогава вече трябва да се изясним кое от двете неща те считат, че се гласува един път? Коя е тяхната програма? Коя е програмата на господин Силви Кирилов? Защото ако ще избираме главен урлок на държавата, мисля, че няма да има някой, кой да не гласува за него. Но ако ще избираме председател на Народното събрание, коя е неговата визия? От Възраждане заявиха, че утре в Народното събрание ще гласуват за своя кандидат за председател на Народно събрание Петър Петров. Ако се стигне до балотаж, ще гласуват против кандидата на ГЕРБ и ДПС Ново начало. В такава ситуация бихме го подкрепили, стига да има желание някой да потърси нашата подкрепа. Стига и тъна да седнат и да разговарят с нас и да потърсят нашата подкрепа, защото няма как да даваш подкрепа, която никой не ти я иска. Демократична България се въздържаха от коментар. Дали от петия път 51-то Народно събрание ще има избран председател, ще стане ясно утре.